Здравейте, доброхранци! Аз съм Мани. Вие сте с предаването Доброхран за вкусни и здравословни рецепти. И днес ще ви представя как да си приготвим просото по най-бързия и здравословен начин. Ще ни е необходим просо, около 100 грама, вряща вода и термос. Слагаме просото, термоса, като съотношението на вода и просо е добре да бъде около 1 към 4. Затваряме и така просото да престои около една нощ. И така, на сутринта нашето просо е готово и изглежда по този начин. Вече готовото просо, което е изпълнило термоса, изсипваме в чиния. Приготвихме вкусно просо, което може да използваме в много рецепти, като сега ще ви покажа една от тях.